Ето един час след дъжда. Един час след дъжда. Това вода минава. Ние сме за канал 0 сме. Къде е един час след дъжда? Да дойдат да видят за какво става въпрос. Че големия град е по-важен от малкото село. Хората се чуят как да се спасят по къщината. Как е, поема ли или? Даже шахтата се е запушила вече. Да, и той има човека да го пусти на стига. Няма как се дига, да виж, нямаш тук вода. Ето е, продължаваме вече напред. На хората дворовете пълни с вода. То е вече края не се вижда колко е голямо. Да видим кост. Къде? Изведнъж дойде. И май се покачва, котото ми като се покачва у нивото. Ето. Къде? Нивото обаче май може да се покачва, не вика котото. Изведнъж дойде тази вода от някъде. Къде? Бълбука излиза. Къде? Да не би вътре да му е задръжта на шахтата. Не знам, ама да видят. Да вземеш да му звъннеш ли? Ами иди му звъни. Иди му звъни, му кажи. Къде? Къде? Хората вече се чуят какво да правят. Един час след дъжда. Що би ставал? Така ли така? Разправям, клип ще правя. Хората къщи им пълни с вода, а от общината няма никой. Ще искам да си го качим, да го видят, да може да го види цяла България един час след края на дъжда, каква вода става въпрос.